Премиерът на България Бойко Борисов и руският президент Владимир Путин проведоха телефонен разговор, в който размениха поздравления по повод 140-та годишнина от освобождението на България от турско робство в резултат на руско-турската война през 1877-78 година. Двамата обсъдиха енергийните проекти на територията на страната ни, а Борисов запозна Путин с развитието на темата за Западните Балкани, върху която акцентира българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Борисов и Путин са коментирали провеждането на среща между двамата по време на българското председателство. Българският премиер е представил идеята си за развитието на проекта АЕЦ Белене като общобалкански и посочи, че тя е срещнала подкрепата на колегите му от страните от Западните Балкани. Президентът Путин изрази готовност на страната му да се включи в обсъжданията при подновяването на работата по проекта. По време на разговора беше обсъдено развитието на газовия хъб Балкан и възможностите за директни доставки на газ за България при взаимоизгодни условия и пълни гаранции от страна на Европейската комисия. В тази връзка беше коментирано и изграждането на газопровода Турски поток, като руският президент посочи, че проектът в голямата си част е изпълнен, а Борисов информира, че се очаква на 1 юни да е готова интерконекторната връзка между България и Турция. Разгледан беше и варианта за изграждане на отклонение от газопровода Турски поток, което да достигне пряко до хъба. Бойко Борисов и Владимир Путин подчертаха, че двустранният диалог се развива добре и се наблюдава напредък в отношението на редица сфери на икономиката, в търговията и туризма. Отчетено беше, че стокооборотът между България и Русия е нараснал с 24% през 2017 година, а туристите, посетили страната ни, са близо 560 000, което е с 1,3% повече от 2016 година.